Айде, Броне, кажи нещо за форума. Ако да каже нищо, всичко тайна вече. Само мръсници, зависници. Не, ти глупости не се. Дай нещо хубаво, позитивно. Позитивно, риба фанахме на първия ден. Бъди, чай, виж с лампата, ето. Първия ден от Да го годината. осветим. Фанахме сиривичка. На здраве на всички колеги. Да бъде дашна, големи риби, колкото лодката на всичките да фащат. Намираме се в автомобила. Ето, чашки, то тъмно на свети трябва. Не може да се види хубаво. Насочвай лампата, ей. Насочвай за случайно и падне, сега ще не знам. Ето, Ето, на таблото са безалкохолното. Франко плаща. Между седалките ракията, чакай да видим, ето ракията. Отзад печем врат, свински врат печем. Задната седалка е скара. Така, ето, автомобил е пълен. Бар на здраве. Врата става ли се? Ох, върху... Айде, аз да кажа на здраве. Едно на здраве иска на колегите. Едно пожелание да е за новата година журка. Риболовски. Айде. На здраве. Отне толкова. Айде. При.